имахме малък проблем с мощността на двигателя. На първата отсечка реално нямахме никаква мощност, но след това установихме къде е проблема, оправихме го и реално от Кипилово нататъка вече почнахме да сивкаме с колата, почнахме да се забавляваме и ето че резултатите са на лице. Когато сме спокойни и се забавляваме вътре в автомобила, нещата почват да се получават. Предпазливо, ако се чувстваме комфортно, може да се опитаме малко да натиснем, но много малко. Все пак за нас е по-важно да си дигнем темпото от първото минаване, отколкото да водим някаква битка с който и да е. Реално битката си я водим с нас самите. Екипа на Hyundai Racing Trophy Mitsubishi Lancer Evo 9 за първи път в тяхната кратка, макар спортна кариера. Мартин Коев и Димо Бодуков са от тази година екипаж. В Рали Варна стартира Мартин Коев тази година, т.е. 2015 своята кариера за първи път, тогава с Калян Занасов, с Судзуки Суифт. А вече две години по-късно го виждаме с Mitsubishi Lancer Evo 9, благодарение на Йордан Атанасов, собственика на този. Имаха проблем, но сигурно си имат шанс да продължат утре с наказание. Макар, а по трасето вече са екипажа на HRT, Мартин Коев, Димо Бозуков. Mitsubishi Lancer Evo 9 за първи път в ръцете на Мартин Коев. Прави тренировки, Мартин Коев. Да е трудно.
първите две отсечки за теб, резултатите стават все по-добри и по-добри. Ами да, доста добре. Чувстваме се много комфортно в колата. Ще се опитаме да натиснем още малко вторите минавания. На българка не можахме да загреем хубаво гумите. Бяхме с най-твърдите гуми. Имахме проблем в началото с сцеплението, но нататък нещата се оправиха. Пускането надолу чуката ни беше доста напрегнато, но колата се държи перфектно. Показва ми, че мога да дигна темпото. Въпросът е, че аз не се чувствам още толкова готов. Ще се опитам, може би, леко да го вдигна сега вторите минавания. Това са ни плановете за момента. След това чудесно представяне до момента, има ли надежда да те видим и за напред с този автомобил? Всичко е възможно. Успех! И го направи по възможно най-добрия начин. Второ място шампионата на България, дами и господа, силни аплодисменти от Никола Димо Бутуков, един патент, който тази година започна с Hyundai i20 купе R1 и виждате как продължава с Mitsubishi Lancer Evo 9. Специални благодарности на Юрана Танасов, че предостави този автомобил на екипажа да покажат класа в България.